Хванахме си спида. Хайде, всичко е по 2 сега. И гледаме Пацо как отива на лов. Отива да събира социални мрежи или телефонен номер. Айде, отиваме. Така ли? Включам на подступка и изчезва от тук. Хайде, заглушихте. Всичко е по 2. Добри, благодаря, добри зарози. Хайде 20 секунди, всичко е по 2. Да бием Пасо, да му дадем още едно предизвикателство. Добре, айде да вземе една да набият цяла вечер. Здрасти, как е, Мичи? Така, обръщам камерата. И имам предизвикателство. Чай да притесним сега Коста. Ева, живи и здрави! На лайв сме! Хайде играем. На всяка крачка фино и не мога да се обърна направо. Наказание играем хора. Взеха ни 8 победи, но няма значение. Сега сега няма никой. И затворени повечето магазини, бе. Хайде гледаме Пацо сега как е. Няма тя. Тази жена беше женена. Мъжейко гледа. Имаше една жена, дето ставаше. Хайде, Искал този магазин да ви нанесе. имаме 200 точки само разлика. Дайте да му вземем тази битка. Взема номер. Взема номера на свет. Добър вечер. Няма кой да заговоря, той не няма такова. Пейчен ден влез, там трябва да има. Той е затворено, че има затворено. А не, отворено има, чай да взема, Той поне някой случайно да навачи да има, ама няма. Добър вечер. Добре. А ви работите тук? Да. Това... Чем ли сме? Да. Може да запознаем. Знаете ли ме кой съм? Не. Не се ли сещате? Не. А вие от Стара Загора ли сте? Да. Панайот съм с приятели. Мария Виктория. Мария Виктория? Да. А вие сте към 19-20 години. Да. Учите ли нещо висше образование? Да. Искате ли приятелския се добавим в Фейсбук? Не. Тоест Фейсбука не е ангажиращ принцип само. Да се последва. Благодаря. Добре. Така вечер така. Лесно на вас. Поставя, братле. Добре, така сме. Добре. Чакай. Пацо, как няма да знае кой си, бе? Има малки момичета, бе, нормално. Няма TikTok, момичета най-вероятно. Тя поне от TikTok ще да му научим, няма и TikTok. Ние бихме ли да са? Чакай са. Добре, чакай, ще пробваме са път. Знаеш кой ще дай там на информацията да пробваме? Пробвай. Загубил съм тренинг, да, така. Ако го бием, аз предлагам ако го бием, ще му кажа. Стига да работят все още магазините. Са много такова. Значи, докато не взема нещо, някаква мрежа или това, няма да спре играта. Ти си паднала тази игра, другата, нали? Да, че имаш така да правиш. Може да ми кажеш, да. да почвам наказанието, няма проблем. Чакай да се спомня с моята. Представя.
Здрасти. Ами аз отивам, между другото, си мислех да се добавим във Фейсбук. Не бе, това не ангажираш, може да не се пишем никой път. По принцип, знаеш колко непознати има деца в Фейсбук, които не са... Няма... Спи, всичко ще бъде по 3. Дари ми, това предизвикателство ме дари, дето няма изобщо да гледай какво нещо. Мислех, че ще бъде по-лесно. На мъж по-лесно ще взема номера на мъж, да. Няма жените, виж, жените бягат от мен. Рози да хванем. Аз приличам като... Мъж, кога да пробвам с мъж. Още 3 рози. Благодаря, добре. 3 рози да хванем спида. Горе някой. Тук няма да стане, стой. Мен беше ясно, че където на тези места няма да стане, но поне трябва да се пробвам. То няма и голям избор, виждаш, че мога е празен, нали виждаш? Да. Мога е празен. Хайде още 3 рози. Нахванем спид, всичко ще бъде по 3. Добре вечер. И това за мъжка е такова костюма, трябва да... Лазарин, тя е известна марка. Българска. Браво. Може да запознаем. Панайот съм. Лека вечер, това. Какво ти каза? Викам, само мога да те обслужа, ако искаш нещо да ти предложа. Ужас. Какво наказание ме дари, вече? Някой малка няма ли там, бе? Има такива малки. Колко малка да е тако? Колко малка? Малка, колко малка. Вакрилски, благодаря, моя брат. Всичко не е по 3. Най-висо наказание с пат. Евгений Джейхан Нинджа. Казан да намери. Много наказание има да дадем и ние. Да, ти ще стана 2 след малко. Ще стана 2, да. Сега да се спомня, моето ще стана 2. Няма той. Аз ако кажа, че имам предизвикателство, ще ми даде всяка. Обаче аз не искам да кажа, нали то не е целта. Ако кажа, имам предизвикателство, дай си в Фейсбука, то така на лесно ще стане. Здравейте. С коя от вас мога да се разменя в Фейсбук? Не е ангажиращо. Фейсбук само не така да се го разменя. Нищо, ще ставим приятелство. Някой да ме добави. С тебе може ли, поли? С тебе може ли? Чакай да се добър на телефон. Само Фейсбука се разберем, това е нищо. Няма да се пише даже. Смятай, аз правилно съм се отказал от жените, между другото. Дали виждаш? Ужас, Пацо. Няма, не мога да го изпълня това наказ. Знаеш какво ще да е там на игрите, чакай. Знам къде има. Имам шанс, да. Има едно момиче, дето ми се кеф. Хайде играем с предизвикателство. Добър вечер. Здрасти. Как си? Панайот, приятно ми. Може ли да се разберем в Фейсбук само? Може? Добре. Дай да ти кажа моя профил, да ме добавиш. Ето видя ли изпълнено вече наказанието? Най-накрая. Браво, Пацо. Колко станаха? 2 наказания стават при теб. Ева на Вакрил, Ева на Ивана Джаварски, на латински, значи Панайот с и точка. Ето, виж, чакай да покажем, че няма лъжа, няма измама. Чуков, К-У-Ц-Х, Чуков. Да. Трябва да излезе, бе. Аз имам 2 наказания да изпълнявам сега. Чакай надолу. Не, първо. С една друга фанелка. Що не ми здаде, че пробва, не знам, що така ми го направих. Няма ли снимки нещо надолу? Чакай, с точка обаче, не с Y.
Не с само Кучуков. Две наказания можеш да правиш, Петя. Аз моето вече си го изпълних. Да. Имам две наказания. Хората Предизвикателство трябваше някой да се добави с някой. посети. Да, добре. Дай то, добре, най-горе момче, добре. Айде готово изпълням. Мерси, чао, дай 5. Айде готово, Петя. Браво, па. Разкиля най-после. Давай сега две наказания, да ги почвам. На Ваклюски пишете наказания. Червило, аз се мислиш, че при тебе... Не бе, при мен колко лесно, толкова трудно стават. На 6 човека, от 6 човека седмата ми даде в Фейсбука си. Виж колко е зли при мен работа. Не е по-лесно, по-лесно е. Ама те виждат, че ги снимам най-вероятно. Какво си вика, тук сме в ТикТок. Шпагат можеш да правиш? Правил ли си шпагат? Не мога. Не можеш, добре. Не. Не бе, да ти кажа, ако не ходя така да се запознавам, пак върши работа. Виж колко съобщения имам. И в дискотеките е много по-лесно, и в ТикТок е по-лесно, като се пишеш във Фейсбук. Така на живо. Да отидеш, мога да вземеш. Да отидеш в базиката, да отидеш, мога да вземеш някаква социална мрежа на някакъв мъж. Аз докато отида до мола... Няма да я караме, тя сега далеч. Той е в... Три рози. Тя няма мол, между другото, при някъдето живее. Няма мол там. 3 рози. Батерията... Няма сега ще да пак за батерията. В моя галерия съм. Добре, цялата битка да стоиш в гардероба. Първото наказание. Да стоя в гардероба. Добре, отивам в гардероба. Края на битката 3 минути, ето, до тази битка. Добре, отивам. Мост, можеш ли да правиш едно време? Не знаеш как се правиш моста? Не съм сигурна колко мога да го правя. Челна стойка правила ли си? Челна стойка не. Ето влизам в гардероб. Челна стойка. Кажи ми кога да изляза. Ама затваряш ли се, какво? Да. Добре, влизай. Имаме още едно наказание, хора. Вика отвътре ку-ку-ку-ку-ку-ку. Това е готина Ивала наистина, Петя. Прави се наказанията, шоуменка и тя ме наказа. Аз си го изпълнях наказанието. Какво да правя? Иска ти патишко хора на другото наказание. Добре? Има още 1 минута и половина. После като отвориш вратата, ще викаш пак така. Ку-ку. Като излизаш вече, като ти каже. Ами... Гладиатор Койчев, скоро 331 човека сме, гониме, днеска правим нашия лайвстрим 30 часов, почнаме 9:40 сутринта и продължаваме до утре, до следобед, до 4 часа, до 16 часа. Добре. Ева на Петя, че не се включи при нас, всичко колко е готина, прави наказанието. Хора, последвайте, я наистина заслужава момичето. Айде да ни набият, натискаме по екрана. Изподеляме лайфа, пак ми паднаха проценти, от тя малко да заредя. Петя е топ, да, Петя е топ, наистина. Доценти Манярски, приготвил съм си кафета, дай, Red Bull и всичко.
Пацо, доколко чета трябва да си на лайв? До утре, петък, до 4 следобед. Само да не заспи там. Между другото, колкото мога ще стоя повече навънка, няма бързам да се прибереме към вкъщи. Христо, браво на Пече Стоевала, да. Айде, излизай, викай, свърши времето. Викай, излизай, викай, ку-ку, ку-ку. Ку-ку, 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 ку-ку. Евала на Печето готина, бе. Моста ще пробва, ще правиш мост или... знаеш какво можеш да правиш? Клякания с подскоци. Чакай, че покажа как е. Клякаш долу и скачаш колкото можеш. Насока така 15 пъти. Разбира ли, Петя? Да. По-назад деш малко да се виждаш цялата. Добре, там дай малко назад масата, добре. Така? Пусти битката, чакай, пускай битката. 15 пъти мисля, че е добре, не е много. Добре. И още едно наказание, сега пак те бих. Има и трето после. Добре. Чорапите са хубави, да, бели чорапи. Айде, почвай. Чакай, че... Като ми се доспи много джанкот, направо ще излизам някъде по центъра да обикалям. Колко Динев? Между другото, Петя много яко тяло, ма не се наева, виж. Италийката е кореми, крака, и дупи, и ръце, всичко е супер. Браво, на 33 години гледа не е мръднал, направо е струна. Браво, аплодисменти. Третото наказание, да мислиме нещо. Чакай малко и спочина. Почини си малко, добре. Айде хора, играем с наказание, 350 човека. Чакайте, да може да хванем спида. Изчакайте с тия рози. Евала на момичето. Добре, това е добра идея. Добре. Разбрах. Това ще е пачешко. Айде малко. Пачешко горе след малко. Три рози. Въкрил е при нас Илия Илиев, още една розичка. Още една роза някой. Една роза някой. Ето си, имаме си нов партньор за битките с наказания. Добре, благодаря, Дизел, благодаря. Петя, между другото е 9-2 набор. Мисля, 43 години ще направи тази година. 9-1. 9-1 даш. И тази година ще направиш 34 даш. Тази година. Да. Аз за 34 години станах баща, между другото. Аз 33 направих сега декември месец. Всичко е по 3. Да. Мено Фонор е при нас. Али Халил. Тя от Павликени. От Павликени е близо до Велико Търно. Габро. Хайде, всичко е по 3. Дайте да бием Пацо. Да можем да накажем. 9-1. Ивана Джиларски. Между другото ми дай трудно наказание. Колко време не мога да го изпълня? Хайде, всичко е по 3. 4 секунди. Питат как е времето в Павликени. Ами не знам дали... има ли вариант да се качиш на някоя врата ти? Да се кача на врата? Ева. Не. Ето ги наши братчета и фенове. Винаги бе, какво е? Много ясно. Живи и здраве, пише. Ти съм що е? Всичко. Сега патешко ходене ли? Да. 5 на едната страна и 5 на друга. 10 пъти общо. Добре. Малко ще да. Всички набори 9-1. Петя поздравя ваша наборка. Тя е 9-1. Има доста хора 9-1. Отиваш до тук и се връщаш на обратно. 5 в едната и 5 в другата посока. Добре. Пата само мъже се снимат с тебе. Знам, така е. Два пъти, значи още 8 пъти, да. Петя е много готина, Петя е топ хора, последвайте, който не е последва, заслужава.
Петя, нали си нещо недоволно от нашите наказания? Всичко е точно. Телевизор, речи всичко. Да, още малко стана. Не, аз винаги си правя за спомена с снимки, бе, хора. С който съм играл и с който така съм го бил и го наказвам. Винаги го правя това. Ева на Колев. Между другото, Ева Петя е единствената, която не са пазари, какво ти кажеш, всичко изпълнява. Ева. Това е наистина заслужава и Сивия вълк. Ева, да. Последно. Да. Браво на Петя, браво, браво. Нямам Да. Хорари, играеме последни секунди, пазиме края да ни направят снайп. Респект за Иван Аджиларски, Евгений Джейхан Линдза, Ана Мария Илиев, Александър Кишуков, Вакрил. Благодаря. Почини малко, няма да излезе, малко да почини. Да, Петя има много хубава фигура, но тя тренира, се поддържа нормално. Не тренирам нищо. Направим хубава тренировка, кардио. Днеска Петя ще спикат къпана. Да. Да напомня на Радудов, моето приятелче Гълъбо и любимец, неговата съпруга и неговата дъщеричка. Ами измори ма, Пацо, защото ви само стоите и гледате сир. Ама ние сега много наказания, да. Айде, пускаме. Знаеш какво ще накараме сега? 30 секунди китайско столче. Допираш се. Знаеш ли как се прави? На стената. На стената допира се едно, че седнала, обаче са във въздуха. Само краката ти стоят и се едно, че седнала. А дупето ти е във въздуха. Сега. Добре, почини още малко, айде пускаме. Вие го пожелахте, ви изберете наказанията. 320 човека сме. Айде, гоним 900 хиляди лайка. Хайде, 21 човека сме. Да накажем Пацо. Айде, ние сме 314. Снайпнаха на Одия преди малко. Да, измориме Пацо. Що не ми дава да пусна? Не ми дава да пусна заявка, бе, за игра. Петя Иванова е топ, да, Печето си, аз се уважавам много време, тя е в нашия отбор, гледа лайфовете винаги. Пацо, тренирал ли си бойно спортове преди? Не съм тренирал бойни спортове никога. Тренирал съм единствено хандбал, футбол и това е. Хайде да бием Пацо. Да, между другото, сега с телефона ще закараме да го гледаме вратата и ще видим какви е работа. Сетях се, да, най-идея ми дойдахте сега с това, да. Китайското Това само мъжи се снимат с себе. Иван Касаво и Джапончето му е брат. Ами това ми е силата, мъжете се снимат с мен, аз имам много фенове. Жени няма трябва да се снимат, ме ми стига мъжете. Китайското столче, да. 30 секунди, да. Гълбовци вътре ли море, Даниел? Нямаме нищо гълбовци. Обаче Ева изпълнява се наказанията спортна. Хора да ни направят снайп. Дайте да... Айде, гоним горе 900 хиляди лайка. Колко секунди станаха? Още малко, още 10 секунди. Да, изпълнява се го наказанието, браво. Краката да отпусне малко по-напред. Краката малко по-напред. Добре, браво, добре. Само Бътев Гълбо, Суб-Зеро е при нас, Вакрил. Добър вечер на Радостин Радев Рачо. Стефан Касаво от Джапончето. Мой приятел. Познаваме се от много години. Имате ли мол в Гълбо? Не, в Гълбо нямаме мол. Така, айде да вземем тази игра. Да им кой да... Със сетях кой да накажем. Изненада, ще ви хареса. Айде да вземем ние тази игра да накажем Пацо, че в мола той малко да кляка там. Одия не взеха 8 победи не взеха, хора. Къде си? Тя съм в Гълбов, аз пък Гълбов. В Стара Загора в мола съм. Ядете ли? Я да сеем, че гледат лайфа там. На лайфа ли си? Или не? Чакай да тук не гледат лайфа. Вижте какво става, хора. Вижда ли се? Чакай да обърна камерата. Насякъде на гледат лайфа. Лайфа ни е много популярен. Ето, виждате го лайфа. Хубава вечер, виждаме. Три рози. Насякъде не гледат лайфа, бе.
Още две рози. Аре, още две Стефан, рози. благодаря. Хванеме тази вечер за първи път спида с 311 човека. И в Коня благодарност още една. Йоанчето е при нас, Стара Загора, Йоанка. Призрака, Иво Станчев, Германия. Две рози имаме ли да накажем, Пацо? Добре, благодаря. Още една розочка, 8 секунди. Чакай ме спида. Още една роза. Да не те заключат мога. Той не знам, до 10:30, до колко затваря мога? Една роза е наистина. Призрак, благодаря, ама за косъм беше всичко. Стара, всичко затваря, ма се остава Това е хора. положението. Защото заради Пак кило. ще трябва да е. 10:11. Наказание. Пацо Гълбо ще направим мол. Юлиан Карадимов, ето го мой приятел. Юлиан Карадимов. Сандълчето. Да, до късно работи, да. За киното поне до 12 часа работи, да. Магазин се затворени, само е останало това работи входа и киното, нищо друго, да. Христо, рано още нека да остане поне до 10 часа тук. Сега ще да заредя още малко, че няма да ми стигне батерията. Аз мисля да си ходя пеш, няма да се прибирам нито с такси, нито с нищо. До Гълъбово ли пеш, бе? Не бе, тук в Стара Загора си имаме апартамент. Знам, бе, май, тази песен. Вече съм си изпълнил всички наказания. Да, път на помощ Гълъбо, Мирослав Георгиев, имам батерия в джоба. Да, имам батерия между другото, да, знам, че имам. Ма не знам дали изпълнила всичко, да, всичко си изпълнила. Сега може да изпълняваш ново наказание, ако биеме. Ме се надявам, че този път аз ще си дам наказание. Стела Стайкова Гълъбо е при нас. Анелия Ация, нашата сестричка и модераторка Бургас. Последни секунди хора Мечо Пух да ни направи снайп. Дайте малко да цъкаме да направим 400 точки, да не може да ни снайпнат. Натискаме по екрана. Найп. Направи го. Благодаря, Крум. Браво, Крум. Топ, Крум. Много благодаря. На Вакрил, на Ация, на Ана Мария, на Мечо Пух, Стела, Иво Станчев, ми ще правя, каквото ми каже, че ще правя, какво да правя. Няма значение, че съм в мола, тук съм зафанал. Патешко 10 гела. Патешко 10. Еми да. Добре. 5 на едната страна, 5 на другата. Добре. Так му да казват играли да? Как да е рискък зов съм и тук Пацо, вземай го да правите двамата. На маймуна станахме тук, хората магия, знаеш колко са. Че то уля. На маймуна ма направихте. Хората ти пречат нещо. Свърши вече, свърши. Трябваше да му кажа в началото за ръцете. Нищо. Станаха ли 10? Някои броили ги, май станаха. Станаха. Последния достоен, благодаря за розичката, благодаря. Браво, Пацо. Измори са, нали? Като днес Рамбо ги правиш. Като Рамбо ги прави, да. Пацо железен си. Много ясно бе, навсякъде прави всичко бе. Няма никаква сили се тръска. Краката ми Ева на станаха. Светло Стоянов, на Веско Василев. Ана Мария, 312 човека сме. Гоним 900 000 лайка, аре още 55 000. Натискаме всички, да направим повече точки, 300 човека сме. Да имаме спид. Чапай е при нас. Батко Бенджи, Дай да Бакрил, хванем спида, всичко ще е по Изкони 3. едно, 27 Катанис човека. Христо, Роберто Неро, Светло Стоянов, Евала, Ана Мария. Пацо, ако паднеш, отиваш да крадеш един
екип от магазина на Стоичков. Има магазин на Стоичков, после ще го снимам, ще ви го покажа. Ръкавица на спида, пускаме ръкавица на спида. Петролс. Айде, ако да пуснем ръкавица. Да хванем спида. Хем да имаме спид, хем и ръкавица. Сега като го фаним, чакайте, още нямаме спид. Изчакайте.